Ние сме направили в историята си големи грешки, сме допуснали големи грехове спрямо Македония. Още като се почне от Преображенското въстание, всички тогава са се надявали, че България ще се намеси и ще им помогне да се освободят. България дори нота не е изпратила на Турция протестна нота за това, което се случва. Никаква помощ. И от тогава започва това отдалечаване, за което говорим. И не бива да премълчаваме и другото, което се случва по-късно. Има и предателски акт. Ние сме направили тайно споразумение за подялба на Македония между Гърция, Сърбия и България. Това мисля, че не е никаква тайна и фактически сега битката върви за сръбската част на Македония. Иначе българската си е в България, гръцката си е в Гърция. И най-острото, което би трябвало да го погледнем с открити очи, ако можем, това, което сме вършили през 1943 година, когато сме представлявали фашистската власт на Германия. Това, че ние не сме участвали във Втората световна война с армия, не е вярно. Ние участваме в окупацията на Балканския полуостров с 200 000 армия. Това са 16 дивизии. Около 50 000 войници е имало в Македония.